в туалетна да чукам. Заповядайте. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Ние сме туристическа агенция. Агенция Сашуал Мачуал. С какво можем да помогнем? Само между другото трябва да се говори силно. Снима да видим. Благодаря. Снима да видим. Това беше всичко до чуване. Тойота, който е високо по... До чуване. Къде може да отседнем за 3 дена? Пампорово звучи чудесно, как мислиш? Супер! Да. Това беше всичко до чуване.